Здравейте! Вдъхновена от един филм, който в момента или всъщност беше много актуален по кината, "Един грам живот" се казва, за проблемът с наркотиците, а защо не и с алкохола при тинейджерите и подрастващите и къде психологията реално търси проблемът. По принцип причината е връзката с майката, майчината връзка. Забелязахме във филма, за тези от вас, които сте го гледали, че тези деца имат усещането, че през наркотици, през алкохол напрежението пада, че вътрешният им шум започва да се заглушава. Разсейват се от своето маниакално самосъзнание, от тази нужда постоянно да държат контролът и да не се разпадат. В началото наркотикът и алкохолът изглеждат на децата не като враг, по-скоро като изкуствено бебешко мляко за една психика, която е недохранена всъщност. И затова психологията и психоанализата се свързва с оралният дефицит. Не на храна обаче, а на майчин отклик. И когато имаме архетипно Дионисиева структура, наркотиците се взимат не за удоволствие, а за заместител всъщност на майката, която не е успяла да удържи всъщност екстаза, без да изостави детето. Това е топлото, студена майка, емоционално нестабилна майка, депресивна майка, майка, която дава всъщност, но не умее да държи. И тогава алкохолът и наркотиците са тези, които стават заместители на майчината функция. В техните ръце можеш да се разтвориш, да се разпаднат твоите граници, както би трябвало пред майка ти. И тогава децата изпитват, им се създава една илюзия за тотална пълнота и изключват въобще болката от отделянето. Това прави наркотика. Отделяне без срив. И какво се получава? Че определено те стават едни деца на алкохола и на наркотиците. И вместо майка и връзката с майката имаме заместител, а вместо самата майка си имаме вещество. Дионисиева структура, сега ще ви стане интересно какво. Естествено ще го свържете с архетипната структура на богът Дионисий. Това не е склонно всъщност към купони, ами по-скоро нуждата от екстаз, нуждата от разпад и как той не може архетипно да удържи емоцията без да я удави. И тук ви подсещам за една картина много популярна на Дионисий, в който той е в кацата с виното и е припаднал от пиене. Точно това случва при Дионисиевата структура, когато майката всъщност не е била стабилен контейнер, където детето да може да се разпада. И тогава детето какво се случва, когато няма такъв стабилен контейнер? Остава само с своят заряд. Дионисий по принцип е символ именно на поведение. Той е богът на загубата на аза, на сливането, на екстаза, на разрушаването всъщност на границите. Обаче той винаги трябва да бъде държан от един ритуал, иначе тази картина, която ви казах, се получава едно удавяне и тогава той, Дионисий, пие, за да изчезне буквално в тази каца. И при емоционално нестабилните майки, които не дават пълнота, не дават регулация при отделянето на един самостоятелен аз, се получава този срив, това дете, което не може да се регулира само, което търси нещо, което да го разпадне и да го разтвори. И всъщност алкохолът и наркотиците много често стават именно тъмната майка на децата ни, защото никога не ти отказват и всъщност не те пускат да пораснеш.